Здравейте, аз съм Кремена Чорбаджиева и искам да ви разкажа моята лична история, през какво преминавам години наред, незнайно защо. Цял живот постоянно има хора, които се интересуват от моят личен живот. Не знам защо е така. Аз съм доста активна в социалните мрежи, доста хора ме познават. Аз не пиша коментари на никой, почти пиша положителни само коментари, когато нещо ми грабне вниманието, разбира се, но не пиша хейтърски коментари, това имам предвид. Нещата, които ми харесват, ги лайквам, споделям ги, да могат да ги видят повече хора и така, но това е отделен въпрос, тук не съм да говоря за себе си. Миналата година с мен се свърза един господин, който ми сигнализира, че има създаден профил във Фейсбук с моите снимки, но с други имена. Писали са си някакъв известен период от време, изпращани са мои снимки, като неговото твърдение е, че те не са се виждали на камера, не са се чували по телефона, не са се чували да говорят и по месенджер, а само са си писали и са си изпращали някакви гласови съобщения. Та човека, който се е представил за мен, в един момент е поискал някаква конкретна сума и той е изпратил. Не знам в днешно време как се изпращат пари на човек само по снимка. И това, което мен малко доста ме шокира, е, че на снимката е един човек. Има някакво име, окей, ти не знаеш кой е този човек, предполагаш, че той така се казва. Обаче ти дава банкови сметки на съвсем различен човек. Първо на един, после на двама, после пак трети ще ги тегли. И това не го коментирам, но е изпратена немалка сума. Самият човек, самият мъж не искаше да сигнализира органите на реда. Той казва, аз съм си виновен, аз съм ги изпратил тези пари, то нищо няма да се случи. И аз бях доста убедителна и казах, ама как така? Те използват моето лице, независимо, че с други имена. Това е моето лице. Аз съм майка на 3 деца. В утрешния ден някой може да ме срещне по улицата и да каже, аз тук ти изпратих едни пари. Това трябва да се спре по някакъв начин. Защото той ми показа, в последствие се е видял на камера на живо с момичето. Тя е признала пред него, че това не е тя на снимките. Но дръбъра, няма да навлизам в подробности. След това се свърза, има дело. Между другото, има дело по този случай. Не знам какво следва. Извикаха ме 1 година по-късно, между другото, в районното. Дадах своите обяснения. Може и да ме извикат на самото дело, може и да не ме извикат, но този човек ми препрати момичето, което се е представило за мен. Искам да ви кажа, че тя е много красиво, младо момиче. Не знам защо и трябва да се представя за мен. Това е нейното решение. И така, следим случая, следим казуса. Не след дълго, може би след месец, след като се беше свързал този господин с мен, се свързва още един. А вие знаете как работи алгоритъма. Когато някой ти открадне твоя снимка и направи някакъв профил, и този човек ти гледа профила, гледа снимката, не след дълго алгоритъма разпознава, че ти и проявяваш интерес към този човек и всъщност ти показва истинския профил, при което човека е бил малко шокиран, но както и да е. Свърза се и втория мъж с мен, поговорих с него, той искаше просто да ми информира и аз му казах, благодаря за което. Страшно много трудно ми беше, исках него да го накарам, да го помоля, както първия успях да го накарам, да отиде, да пусне жалба, да се развие случая, защото те и двамата ни искаха. Те казват, аз съм изпратил ни пари, никой не ме е карал и точка. Ама за мен точно не стоят така нещата. Той не пожела, искаше само да ме информира и комуникацията ни приключи до там. Моя папагал ме разсейва, мисля, че го чувате от време на време как чоролика. Вчера, 7 юни 2026 година,
Както се стоях вкъщи, шетах, готвех и така нататък. И обядвах със семейството ми. Получавам СМС от Фейсбук, че има съмнителна активност в моя профил. И че профила ми е ограничен. Накараме да се сканирам личната карта. Но след като си сканирах личната карта и изпратих, той ми каза, профила е заключен и блокиран завинаги. Може би това трябва да е един огромен комплимент за мен от страна на Фейсбук, защото аз съм на 38 години, 87 набор съм, но явно алгоритъма на Фейсбук не може да смята. И може би ми изкарва по-малка, не знам. Знаете ли, за мен няма никакво значение последователите. Разбира се, уважавам всеки един човек, който ме е последвал, който ме подкрепя. Всичките тези години, когато се занимавам с социални мрежи, не искам да кажа това, не искам да обидя никой по никакъв начин, но тази платформа имах страшно много спомени, страшно много запазени контакти. Ако сте попадали на мен в другите ми социални мрежи, знаете, че аз съм с онкологично заболяване, имах страшно много добавени групи, алтернативни лечения, групи за онкологични заболявания, каквото е моето, рак на шийката на матката, и просто искам да си възмърна информацията. Не след няколко часа ми се появи съобщение, че другия ми YouTube канал и той нещо не отговаря на условията и политиката за ползване. Не знам кой и защо и по какъв начин толкова много се интересува от моя живот. И искам да го погледна в очите и да му кажа, човече, дори и да ми влезеш в моя профил, ти не можеш да станеш мен. Кремена Чорбаджиева е една. Това съм си аз. Не можеш да заживееш моя живот. Аз винаги съм казвала, аз съм семейно, щастливо семейно омъжена жена, майка, съпруга, домакиня, приятел и така нататък. Развивам си социалните мрежи с цел забавление. Естествено, ако имам някакъв проблем, аз се допитвам до вас. Ако вие имате някакъв проблем, опитвам се да помогна. Много от вас, които ще се присъединят тук, знаят, че майка ми е в затвора, в Лисабон. И тук ще споделя такава информация, защото другия профил ще видя какво ще стане с обжалването и най-вероятно ще се закрие за винаги, forever. Това ми е третия канал тук, който развивам. Но няма да се откажа, защото знам, че аз нищо не съм направила, а това са просто едни зли хора, зли мисли, които явно техният живот е прекалено скучен и нямат какво да правят. Няма проблем. Обадете ми се, пишете ми, ще се видим, ще излезем. Естествено, че ще взема и мъжа ми. Ще се запознаем. След като проявявате такъв чак толкова голям интерес. Не се занимавайте с глупости, хора. Живота е един танц, една песен. Докато го изтанцуваме и той е свършил. Танцувайте го този живот. Забавлявайте се, бъдете добри, обичайте се и правете добрини. И никога не забравяйте, че когато има някакъв проблем, за проблема трябва да се говори, защото колкото повече говорим, помагаме на толкова повече хора. Не трябва да се притесняваме от комшийката от третия етаж да не чуи, прабабата от другия вход да не разбере, какво ще кажат хората. Хората са свободни да говорят и да правят каквото си искат. Ако ние можем да помогнем поне на един човек, това си е заслужавало. С най-чисти мисли. Изпращам ви много целувки. Аз съм тук, ще развивам този профил, докъдето стигна. Искам да направя последно обращение към вас. Ако някой ви пише от мое име, обижда ви, вулгарно, иска ви пари или нещо такова, знайте, това не съм аз. Ако някога изпадна в някаква беда, в някаква ситуация, отключи ми се пак онкологичното заболяване,
Аз ще направя клип, както го правя в момента. Аз ще се обърна с лицето си, с името си и ще кажа: хора, така и така, събирам кампания, защото така и така. Никога няма да си позволя да пиша на някой, да му искам пари или каквото и да е. Абсурд. Това не съм аз. И ако попаднете на такъв профил, моля ви, свържете се с мен, пишете ми и така. Пускайте жалби. Това е. Та, очаквам ви тук с най-голямо нетърпение. Ще пускам още повече клипове, ще бъде още по-лудо, още по-щуро, още по-забавно и вярвам, че доброто ще победи. Целувки от мен, целувки от Роко и той ви поздравява.